Какво са хора? Аз съм Пепо. С колко време не бях започвал клиповете си по този начин? Със сигурно вече си забелязали, че не съм в същата стая. Не, че съм в различна стая, а съм в различна къща. Защото така ми, защото там където бях, бях на гости, а е... Няма смисъл да ви обяснявам. Хората, които си стари в каналът, 1000, 2000, 3000, 4000 и 5000 абоната, със сигурност се сещат и за тази стая. А хората, които си нови, няма как да се сещат, защото не сте я виждали. Коледа наближава и трябва да се сложа нещо коледно, да види, че аз празнувам Коледа. И после да кажа, че Сусанита се излага повече от мен. Сега съм еленят на дядо Коледа, виждате. Охо-хо! Чето, това го кажа дядо Коледа глупак. Сега остава само да взема тук да ви пея някаква коледна песен. Ай, махам го вече, че направо се излагам. И сега да коментираме клипът, че знам, че това много ви харесва. Днес със сигурност ще е последният сатира клип за тази година. То не че е имало много сатира клипове в този канал. Ако бъдем честни, има един само. Един сатира клип. Преди 3-4 дена Сузанита изкара нова песен. Невъзможно е да не знаете коя е Сузанита, хитът на лятото. Дори ми е чудно как Сузанита не излезна в YouTube Rewind. Ама за тези, които не знаете коя е Сузанита, тя е 14 годишна кифла и мога да продължа да изброявам неща за нея, но мисля, че думата кифла е достатъчна. Песента е дует с Крум. Ако съм честен с вас, за първи път чувам за този Крум. И песента се казва Барабан. Тази песен ще ви стопли толкова много през тази зима, че дори няма да имате нужда от печка или климатик. За всеки случай съм си взел един леген. Не се знае какво може да ми стане след песента. Клипът започва интересно, но по-интересното е това, което има Крум на ръката. Браво, Крум! Добър избор. Сигурно Сузанита е видяла, че с късан чуропогажник и повървяло и е казал на Крум да си сложи това нещо на ръката, така е на него да му провърви в музиката. Барам, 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 барабана, барам, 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 инстаграма, барам, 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 барабана, ша те карам, мятай се. Само аз ли мисля, че текстът е написан от новородено бебе? Текстът започва така. Барам, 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 барабана. Ах ти Крум. Не дей лъжи. Всички знаем, че не бараш барабана, а Сузанитка. Песента трябваше да е. Барам, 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 Сузанитка. Барам, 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 инстаграма. Пепо, какво правиш бе? Еми нищо е тук, барам си инстаграма. Между другото и ви си барайте малко инстаграма и ме следвайте. Барам, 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 барабана. Ще те карам, мятай се. Виждаме как Крум заребява една мацка. Той отива до нея и казва: барам, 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 барабана, ще те карам, мятай се. И тя е негова. Това е. Повече на Крум не му трябва. Сузанита има много голям талант. Във всяка нейна песен гласът е различен. Не знам как го прави, но голям талант. България трябва да се гордее с нея. Как във всяка песен ще има различен глас? Представи си аз за всеки клип да имам различен глас. Барай барабана, барай барабана. На Сузанита е студено. И затова повтаря два пъти ББ. Искаш, искаш с мен, да, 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 да. Единственото нещо, което искам от тебе, е да не пееш повече. Да те карам в моята игра, бързаш искаш веднага, спирам въздуха ти, ей така, цялата Версаче, от щастие да плаче. Не знам за Сузанита, но на мен дори ушите ми плачат в момента. Защо говоря с тебе? Защо ли? Защо ли? За да й бараш барабанчето. Такава хищна беля си. Защо се мъча с тебе? По-спокойно бе, Крум, по-спокойно. Не са ли ти показали, че трябва да се държиш нежно с жената, не да я опаваш е тука. Спокойно, спокойно. Искам само едно. Видяхте ли какво иска Крум? Той не се задоволява само с барабанче, а да му оближат бананчето. Що се боря с тебе, писана малка игрива, защо си толкова красива и щастлива. Еми как няма да е щастлива след като ви бараш барабанчето? Представям ви танцът, който ще ви стопли тази зима.
Между другото, на тези танци, каквато и песен да им сложиш, се им ходя. Кючек. Коледна песен. Много се движите нещо с Сузанита. Толкова много се движат, че дори ма се е боядисала косата. Този Крум е голям играч. Една целува, на друга е бара барабана. Нищо не разбирам, наистина, нищо не разбирам. То добре, че е клипа малко да се посмея текстът. И с него може да се посмеем. Наистина, ако има някой, който разбира този текст, да пише в коментарите превод, моля ти се, моля. И сега идва топ момента. Вършвам с уроците и вдигам шум. Тръгваме с клум, дигаме пара. Отиваме на бара с мъщара и кошаме на кара. Аз съм Сузанита, real cool. Дигаме ти градуса нагоре. Карай в рая ме закарай. От малка ме накарай. Да искам да бъда в ръцете ти. Искаш Сузанита. Край. Не мога повече, До сега съм гледах. Оф, милишките ми очи. След този клип ще отида, ще сполея малко читици, може някаква болест да ги фане след този клип. Пак ако погледнем коментарите, колко хейт коментари има, то със сигурност има повече хейт коментари, колкото добри. Дори да предизвикам да намерите положителен коментар. Чакайте, аз намерих. Данито Минева пише: стана ми любима. Дани, какво ли слушаш ти, за да ти стане тази песен любима, не знам. Моето мнение за песента е... Каза достатъчно. Ако ви е харесал клипът, оставите един палец нагоре, споделете този клип с вашите приятели. Абонирайте се за канала, ако не сте абонирали. Абонирайте се. Остават много малко за 20 000 абоната. И не забравяйте да барате барабана на Коледа. Довиждане. Bye.